Здравейте, хора! Съжалявам за миналото видео, защото то беше доста кратко, но днеска продължаваме с Poppy Playtime Chapter 4 поредица, част 10, хора. Айде, част 10 е днеска. Днеска ще играеме и този път ще направя фаундейшъна и ако някой ми звънне, ще спра видео. Няма да спра видеото, по-скоро ще паузирам видеото и ще му кажа, че сега правя видео. И да продължим да играем. Така че, докато не минат тези тръби фаундейшъни, няма да свършиш това видео. И също хора, ще се взема моето Nintendo и ще видя как се минават тези тръби. Така, хора, видях, че се върти това. Сега продължавам да... хора, видях, че се върти това. Хора, това се върти. Ето, хора, и сега вижте. Сега дърпаме това. Да, ето, хора, успяхме. Хора, успяхме. И сега просто слагаме ръката тук. И сега ще се отвори това. И сега взимаме това. Слагаме го там горе. И бягаме. Бързо, хора. Хайде, влез! Бързо! Успяхме, хора! Хора, ето! Ето, хора, направихме го. Казах ви, че успяхме. Ето, минахме тая част. Не. Не! Хора, не ми кажа, че сега трябва да го направя това пак. Хора, какво стана току-що? Окей, хора, запазило се. Хора, бързо! Бързо! Хора, слава Богу, че се беше запазено. Бързо, бегай. Кликни бутона. Включи си китлака. Бързо, стреляй. Аре, бе! Какво е? Айде, чао, скапани малки същества. Чао, довиждане. Хора, успяхме. Ето, хора, успяхме. Всичко е наред. Успяхме. Айде, да се махаме. Успяхме, хора, да се махаме от тук. Айде, дой! Здравей. Здравей, дой. Здравей, дой. Айде. Изчезна, дой. Не знам къде изчезна. Return to safe haven. Сен манун. Айди пътеките. Бум. Бам. Довиждани, няма да се връщам пак. Никога повече. Айди пътеките. Писна ми вече. Довиждани. Let's go! Така. Това не го гледайте тук. И без това някакъв мод дет не работи. Така. Сега къде сме? Какво тама? Газ?
Пак ли е този смотан газ? След гръмна уж? Ми не е гръмнал. Хора, ние си хващаме. Ана! Още едно от теба! Животни! Не виждам нищо. Хора, на къде бе? Ана! Още едно животно. Качва се бързо! Пътеките! Какво стана? Не виждам нищо. Къде изчезна? Ето бе! Тук сме хора! Let's go! Хора, какво се случи тук? Що? Хора, какво се случи? Защо ме изкарал тая игрица? Хора, какво се случи току-що? Как стана та? Как стана тъй? Ето бе, хора! Оправи се! Здравей! Дой, здравей! Знам бе, Дой, боли, ама трябва да търпиш. Хора, какво е това там? Виждате ли го? Е там. Отстрани. Е там, където е бяло. Какво е това? Дето се мърда. Дой, може да ми обясниш какво е това е там? Ето. Дой, преди да ми скараш, ме кажи какво е това е там. Е там. Какво е това? Не бе, не съм аз бе. Спокойно бе! Спокойно бе! Хора, какво става? Той я паструши факторито, той тъпля! Ана! Какво се случва? Котома! Ана! Какво това е дома? Какво това е дома? Какво е дома? Какво това е? Какви са те война? Хора, какви бяха те войнова? Давей! Чао! Не знам! Хора, какви бяха те адресни, ма? Ана! Абама! Бартолет! Уи, айде, матка! Бартолет! Къде сме? Къде бе? Там горе ли бе? Ами аде да си хващам пътеките! Монца, скиним дей! Какво каза Дой? Бързо! Ама ти каза! Аде, бегай! Какво трябва да направя тук? Аде, пътеките! Няма да се върна тук. Аз не съм тук да гледам война, ба. Аз съм тук да гледам Дой да дома. Не война. Айди пътеките! Дой, не искам да ти гледам войната. Пускай, мама! Ей! Айде така! Няма да се връщам при тоя. Пътеките! Аз ще седа тук да гледам войната на някак. Аде пътеките! Ще му гледам на то с войната. Айде хора, тук сме. Какво е това? Това трябва да го взема, да го махна. Оп. Така тема.
Айде, пътеките, отваряй сама, вратицо, с голяма гърбица. Хора, следващия път, когато се сейвни, приключваме. Чухте ли? Защото е минал 10 минути. Аде, къде си има? Долка, булка, Анна! Е, така трябва да съм. Къде е Довида Голман? Къде? Довида Голман, къде си? Голят. Ето го. Не трябваше там да го правя. Не, падна. Бързо, бабко, бегай! Бегай от този гей! Бегай, че той е гей, хора! Бум! Където? Мога да дойде. Гей го къде е, ба? Абе, какво правиш, бе, въртолет? Айде, пътеките! Какво правиш, ма? Какво замърсяваш, ма? Какво правиш, ма? Въртолет? Така, скачай! Чао, долу, чао, не бях аз. Чао, бе! Чао, Мълнио! Опа! Какво правя тука? Пускай! Айде, пътеките, долу, долу. I wanna play a little longer. Нема! Достатъчно игра. Ти направо прикали даже. Ана! Стреляй го! Ана! Въртолет! Той въртолет идва да ма папка. Да се маха от тука. Той е зад мен. Бе! Аре, замръзни, баш тука ли трябваше? Въртолета му. Качва ми се нагоре. Айде. Къде е то? Остана! Къде изчезна? Ама къде замръзна, ма? Олето оцеля. Успях! Чупих ти зъбката. Чупих ти чурката. Какво е толкова силно, ма ти си толкова лаут, бе? Тима! Бабо! Пътеките. Твърде страшен си да си жив. То къде е изобщо? То къде е? Не виждам. Хора, къде е то? Его, ба! Само да е замърсил пак земята. Его! Замърсила. Може да оцеля харичката. Не мога. Ана! Пътеките от тука си хващам аз. В този час. Аре, има булка. О, пак ли се качваш там, ба? Махни сама! Какво искаш да играем?
Нали искаше да играеш още? Все па не искаш тук. Кое от двете? О, фак. Аз ще го бутна да се случи. И ще се опитам да му гръмна гледа. Ето го, идва. Айде! Не! Ама защо ни тръгваш? Ама това ни тръгва! Оста! Играя си с капа. Къде да отида? Той е още замразен. Вот. Какво стана? Оп. Има вече две там. Да са клани за моята чурка. Ползат нема. То там. Ана! То да са махал тук. Кое от двете? Play или I don't wanna be here anymore? Няма да ми говориш така, дори. Той идва да ма папка. И къде да отида? Къде изобщо доведе дома? Кое е толкова, бе? Аре, говори. Оле боже, хора. Где идеш това? Пак. Там ще остава да се мръзнеш. Да мога да се отдалеча възможно най-далече от тоя циганон. Мога ли да скоча от тук? Що да ме последва натък? Където? Аре, скочи оттам, бе, отърва ли ти? Май няма да скочи. То не е ли там горе? Къде е? Къде долу? Хора, къде ще е? Рой. Его, пак ли се качи там? Оле. Той спира да се катери по тея стелитни чини. Абе, стига си, Марсил, бе! Спри, бе! Намърси цяло... Довиждане. Пътеките. Не мога ли пак да ти отрежа мутунката? Не искам само едно. Искам пак да ти отрежа мутунката. Ама не мога, защото тук няма студено манче. Не мога. Тук няма студено машина. Студено манче е чак тук е. Добре, кое от двете искаш да дойде? Плей. Аре, кажи истината. Значи сега той ще се качи от тук. И би трябвало да дойде към мен, ако не се качи на тази сателитна чина. Трябва ли да го разбера? И той ще тръгне на тук. Да смаля и това. И тук трябва да го замръза много бързо. Ей. Аре, бе, дойде. Ела тук, моля се ми да се качва пак на сателитната чина. Не искам пак. Аре, ме! И сега това пак няма да тръгне, нали? Да, това пак не тръгва. Защо не тръгват тези резачки? За какво са там? За това ще отмръзли, ще скочват на това. Той е там, нали? Ето го, не да. Сега не знам къде ще скочва. Ще мина тук. Замръзни! Ще размръзни. Пак!
Еми хора, мисля, че това видео ще свърши тук, защото Дой напогълна. Следващото видео ще убиеме Дой и даже може би ще свърши част 11, може ще е последната част сигурно. И това ще е финалът. Част 11 ще е финал. Чай да видим къде ще наспре. Окей, да хора. Така, до тук ще сме. Чао!